Знаете ли, че ако комбинирате подходящите етерични масла в дните на магнитна буря, те действат като естествен щит, който стабилизира вибрациите на тялото и ума? Много терапевти смятат, че растенията чрез ароматите си пренастройват нашето биополе, така че да се адаптираме по-лесно към космическите промени. Знаем всички, че по време на магнитни бури повечето хора усещат главоболие, напрежение, тревожност, безпокойство, безсъние, падане така на жизнената енергия, на вибрациите ни, като цяло един дисбаланс в целия организъм. Как етеричните масла могат да ни помогнат при тези смущения? Натуралните етерични масла са високовибрационни есенции, които въздействат на 3 нива: физическо, емоционално и енергийно. На физическо ниво регулират нервната система и хормоналния баланс. Някои от тези масла за заземяване и стабилност са пачули, ветивер, сандалово дърво и кедър. На емоционално ниво етеричните масла стабилизират настроението и облегчават напрежението. Тук на помощ идват лавандула, градински чай, лимон и бергамот. И на енергийно ниво етеричните масла хармонизират нивата на човешкото енергийно поле, така наречената аура. За тази цел може да използвате някои от следните етерични масла: розмарин, мащерка, евкалипт, роза и жасмин. Изпробвайте и споделете резултата.